Днес ще ви покажа 3 интересни кътчета от северозапада. Нищо, че сме в началото на януари и няма сняг, но природата е прекрасна даже в зимния си летаргичен сън. Първата спирка по поречието на река Дългоделска Огоста е местността Младенин вир над село Дълги дел. Селото е оценено и от 2 нидерландски семейства, които са си купили къщи тук, тъй ние с Краси ще се полюбуваме на красивата му природа. Разбира се, че не заради чужденците се сещаме за това кътче, освен наше родно, то си е и красиво. Пътят се вие покрай реката, навсякъде има грамади от камъни, останали от римско време при плаването на злато. Затова и река Огоста е кръстена на името на император Октавиан Август. Купищата камъни са паметник на културата и никой не може да ги разрушава, даже и местните златотърсачи, които все още вадят по някоя златинка от речния пясък. Това място при хубаво време обикновено е оживено, но сега е безлюдно и ние с Краси ще го разгледаме спокойно. Живот си живеят някакви, ей! Понеже сме сами, Краси реши да ми направи вариететно представление. Какво го даш? Че нещо ще се чупи. Айде, леко. Скинах сега ще. Продължихме по пътя нагоре по течението. Тук е идеално за разходки на чист въздух. По-нагоре става все по-кално и решихме да се върнем. Усещам, че нещата отиват към падане. Ако можехме да продължим, щяхме да стигнем до сръбската граница. Дълги дел е последно село. Надясно е село Говежда, а ние поемаме наляво към друго гранично село Дива Слатина. Там има още едно осамотено местенце, удобно за пикник през летните жеги. Намира се над селото. Това е малко сгушено планинско селце с доста запазени стари къщи. Заповядайте на вкусно ядене. Ето аз ще ти отвода до масата си седи, вилици, лъжици, чини. Влизаш. Влез ми да към мен, остай тук. И какво да влизам? Що ги няма вилици? Връщаме се заради калта. Бих се изкачил по-нагоре при по-хубаво време. Една кратка обиколка из центъра на село Говежда и след това ще продължим за друго крайно село, почти обезлюдяло, в което ще намерим нещо много интересно. Завиваме покрай Лопушанския манастир и след 3 км сме в село Помеждин. Село Помеждин е малко и последно по пътя, къщите са много стари, а хора почти няма.
Добър ден. Добър ден. Колко човека казахте, че сте тук? 15, като има половината пътуващи, приходящи, всеки ден водят на работа и се върнат. А кмет имате ли? Имаме до преди 20 дена, че това мъж беше кмет, ама он почина на 13 януари. Това работеше на времето. Некъде от 56-та и 7 година. Това радио е озвучавало цяло село. Всеки така. Друго ялец си пофалиха. Ти ще се биеш. Така. Така. Къса гостималка скача. Опа нещо да се излети да те... Твоята глава ще излезе по-яка. Служи каската. Ако ви е било интересно, се абонирайте за моя канал и пишете какво искате да видите от Северозапада следващия път.